да вдигнем тост за жените, без които не можем. Заради любовта, която влагат във всичко. Любов със здрави корени, която с времето става все по-силна. Тази любов, с която на есен берат гроздето, а от това грозде става вино по-изкрящо от всяко друго. Вино, което не може да не обичаш. На здраве за жените, които правят виното ни още по-хубаво. На здраве! На здраве! Вила Ямбол. Дар от природата.